Продължаваме с още едно щурче, което пристига от град Исперих, е на 10 години. Като ви изчитам кой на колко години прави ли ви впечатление 10 години пред, примерно, да кажем едни 60 плюс. Или да не кажем пред едни, примерно, 70 и кусор години, а те на 10. А колко убедително звучат. Нали? Ето това са нашите деца. Българските деца. Децата, които са безкрайно талантливи. На журито аз просто не зная как ще им стигне тази вечер, тази нощ изобщо, защото пред този талант, но въпреки всичко, съгласете се, че конкурси трябва да има отличение. Гранд при първо, второ и трето място. Онези, които няма да стигнат третото място, наистина нека да бъде повод да стават все по-добри. Все по-добри и още по-добри. В тази връзка искам да ви поканя и покажа на сцената 10-годишната Диляра Назив, град Исперих, вокален педагог Виолета Богатска, музикална школа при основно училище Васил Априлов, град Исперих. Тя ще изпее своята песен, със сигурност повече от убедително, но ми прошепна, нуждае се от малко аплодисменти. Можем? Диляра Назив, Исперих. When you come to me
вълнувани млади деца. Хубаво. Как се вълнуват, знаете ли, тук долу на буквално няколкото стълби, които ги делят от голямата сцена. Буби! Едно такова вълнение стои в 12 годишната представителка на град. Ръководител Десислава Станкова при музикална школа Любов